Днес ще направим един анбоксинг на ето този адаптер за безжично свързване на автомобила с Android Auto и Apple CarPlay. Купен е от Temu за 38 лева. Пристигна доста бързо. Отваряме кутийката. Това е адаптерчето с преходник за USB-C и книжки с опътвания. Няма нужда от приложение да се инсталира специално. Това е. Сега ще отидем в автомобила да го свържем. Вече сме в автомобила. Включваме на контакт. Поставяме адаптера в USB порта. И SmartLink се стартира.